Jungle. Audio Jungle. Style Inspired by Friendship е една чудесна инициатива на Esprit, която цели да запознае всички модни фенове с топ тенденциите на сезон пролет-лято 2015. Тематиката на днешното и последното от серия събития на Esprit е French Casual. 7 отбора създадоха своите прелестни визии с помощта на модните експерти Сирма и Цвети и професионалистите в грим и прическа Марина и Николай. Фотографът Линда засне тяхното модно изживяване и даде старт на съревнованието на седмичната награда. От 13 до 16 април всички участници в 4-те събития на Esprit ще се борят за голямата награда – 3 аутфита от по 3 артикула за всеки участник от печеливши отбор. Здравейте! Днес се намираме в магазина на Esprit, за да поговорим за стила French Casual. French Casual се характеризира с съчетанието на по-ежедневни кройки, като тениски, по-обемни и обемни бойфренд дънки, с по-елегантни елементи, като сако или пък малка чанта тип клъч. Най-важното за този стил е да се чувстваме удобно в дрехите, така че може да комбинирате по-широки тишърти, пуловери и ризи, които свободно падат по тялото. Audio Jungle. Здравейте, аз съм Цвети, моден блогър в cvetibaby.com. Днес сме се събрали на едно събитие на Esprit на тема French Casual. Френските тенденции навлизат все повече и повече в целия световен мащаб. Най-често може да срещаме мъжките модели, които са по-строги и елегантни, като изчистените костюми, правите сака и също така панталоните. Много модерни в момента са ниските обувки, които се срещат в дамският гардероб под името Oxford Shoes или Monk Shoes. Casual стила пък той е по-обикновен и по-неглиже, много лесен за комбиниране, като комбинирането става с по-изчистени модели. В момента много модерно е раето и тук съм ви подготвила един аутфит, който е с раирана блуза, в което раето е от тъмно синьо и бяло, хоризонтално рае, съчетано с бял панталон, с ниски обувки и с сако, което да бъде в неутрален цвят. Идеята на casual стила е да създадем от по-обикновената визия нещо по-стилно. Здравейте, аз съм Марина Младенова, професионален гримьор. Днешната тема е French Casual. Наблегнете на добре оформени вежди, порцеланова основа, хубаво подчертани скули. По желание може да сложите ярко червило на устните в червена или леко оранжевата гама. Такава е и тенденцията за сезона в момента. Стои елегантно, изчистено и красиво, бързо и в същото време лесно за направяне. Здравейте, аз съм Николай. За мен е удоволствие да съм част от играта на Esprit. Относно днешната тема, която е French Casual, можем да кажем следното. Първо, casual означава небрежно, което означава, че това как ще бъде стилизирана косата малко по-небрежно, малко по-естествено. В същото време French предполага нещо по-романтично с някаква лека закачка, което ще рече, че леки вълни или малко по-разрошени букли, някакъв аксесуар в косата, било то диадема, било то някакво друго украшение, би подхождал много добре на днешната тема. Здравейте, аз съм Искра. Днес участвах в събитието на Esprit, вдъхновено от приятелството и заедно с приятелка участвахме и
измерихме половината дрехи в магазина. Беше ни много приятно, много се забавлявахме и се чувстваме много комфортно. Ами, аз съм Ели. Аз съм Паулина. Здрасти. Взехме участие в днешното състезание и много ни хареса. Беше много забавно. Казвам се Изабела и съм тук в присъствието на моят стилист Цвети. Решихме днес да изкараме един абсолютно женски ден и благодарение на Esprit ние успяхме да го направим такъв, защото общо взето се случиха при нас любимите ни неща. Бяхме гримирани, стилизирани, фризирани и благодарение тук на страхотният екип се почувствахме още по-френски и по-в нашия стил, какъвто ние го харесваме. Здравейте, ние сме Евелина и Дария, майка и дъщеря, в магазина на Esprit днес, където изкарахме един много вълнуващ и интересен следобед. Научихме много неща, свързани с модата, изпробвахме дрехи, които не бихме пробвали. Ние сме Хриси и Гери, бяхме част от играта на Esprit. Беше изключително удоволствие за нас. Забавляхме се по един специален начин и съветваме всички момичета да го направят. Аз съм безкрайно щастлива, тъй като това е моята любима марка дрехи и половината ми гардероб общо взето е на Esprit. И взех със себе си моя модел Дари, защото се надявам чрез нея да спечелим най-много лайкове. Благодарим за възможността, за консултацията, за съветите, абсолютно за всичко, за подаръците, които получихме. Беше наистина едно невероятно изживяване. Мерси много, екстра беше. И само Esprit.